Здравейте, приятели, това е втория епизод на Тано Салем и нощта минава и вече мина. Ето, нищо необичайно, жив съм. То се убит и ставам джестър. Сега се окача съка, мале, но то не е възможно. Ескорт, не. Ставам джестър. Какво се прави? Нощ първа. Много. Какво още има много с първата нощ? Пълно писмо. Моето писмо е пълно. Така. Той бил джестър. Те няма да разберат. Ами ще разберат, че аз съм джестър. Така е. Това се прави. Защо никой не пише? Quick checks. Док. Сори, пич, такъв е живота. След малко и мен ще ме бият, сигурно. То има 3 мафия и един СК. Леле, мъртъв съм. Giorno, не го дочетох. I'm just a please don't kill me. Така ли никой не го убити изобщо? Айде, какво? Изобщо какво значение има, че луната е пълна? Пълнолунието. Няма въркулации. Едно. Аз написах, че съм джестър. Какво пък? Нека поне да догледаме случите си. И сега са останали 2 мафия и 1 СК. Ветеран. Значи СК мафия и ветеран или 2 мафия и... Не, СК мафия и ветеран са Godfather, ветеран и СК. Мен. Спа на пола. Защо ме убихте? Казах ви. Сега Дог. И той ли от ветерана?
Знаех си, че не е от добрите. И сега серия деца. Разбира се. Значи сега има два мафия, един ветеран. Ще го съд да го бият, ако един от мафията не е алчен. Вече всичко се знае. Защо играеш тогава, като ти е тъпа? Така, дето то са подредили, като че ли отлява са мафията от дясна ветерана. Тиквата ги гледа лошо. И двете. Не. Гейлорд. Докшит. Джейдън. Най-нормалното име тук. Освен мистер Дъкли. Или Джералд Стон. Хепи Джак, Ескос. Док. Жити бич. Сайди ще го пусна други, ще го убие. Това ще бъде жестоко. Ясно. Може ми скеп сега си кажа, че това е мафия. С Богом. Тиквата умря. Ветеран. Благодаря, че ме гледахте, приятели. Това беше всичко от мен за днес и за този втори епизод. До скоро!